двама банкери си говорят и се случва така, че аз ги чувам. Те си говорят в една много далечна банка, на много високо ниво. Банката е в голяма и известна държава с силно развито банкиране. Като чух какво са си говорили и какво си говорят двамата, просто си казах, о, това трябва да ви го разкажа и съответно трябва да ви дам това, като идея трябва да ви дам това знание. Завършил съм икономика, най-вероятно 30 години поне занимавам с собствен бизнес и съответно някакъв вид предприемачество. Имам проблеми с парите или имам вземане, даване с кредитите. Практически, може би, както всеки, но особено както всеки, който се опитва да бъде независим или да има собствен бизнес. Практически от студентските си години започнах. Искам да задържа нещата в малка, относително в малка форма, т.е. в момента да не говоря прекалено много. Въпреки, че поне 7-8 години говоря по тази тема, днес искам да се фокусирам върху въпроса. И съответно, то е един въпрос, но аз ще ви го задам като няколко въпроса и ще ви помоля, отделете време на тези въпроси. И със сигурност, ако сте хора, които предстои да вземат кредити или ваши близки предстои да вземат кредити, ако знаете, разбира се, сигурен съм, че има хора, които взимат кредити тайно, има семейства, в които изобщо не си говорите по въпроса или не говорят по темата, но е много важно да го имате предвид. И така, какво си говорят двамата банкери и какво това ни засяга? Двамата банкери, аз го научавам от по-младия, те са доста възрастни, аз го научавам от по-младия, а по-младия е вече на 60, смятайте за какво става въпрос. Тоест, говорим за, в кавички, стари кучета банкери. И така, разговора какъв е? Просто ми трябва ведение, не мога изведнъж да ви кажа само въпросите, ни много е сериозно. И моля, вземете го сериозно, вземете при сърце темата. Значи, двамата говорят следното. Един заем, на английски е loan, може да разруши живот. Може и да го изгради. Но бъди внимателен, защото хората взимат практически това, което казва възрастният банкер, който е нещо като прадядо, нали? Прадядото какво казва? Възрастният банкер казва на младия. Младия, пак казвам, вече е на възраст 60. Не забравяй, че ти отпускаш кредити. Нашия бизнес е този. Нашия бизнес е да даваме, да отпускаме кредити. Но не забравяй, че кредитите разрушават живот. Хората теглят кредитите, защото мислят, че изграждат живота си. Но ти, когато им ги даваш, или ти, който им разглеждаш молбите, или който им разглеждаш формулярите, не забравяй, че един кредит може да унищожи живот. И така, всеки кредит може да съгради или да изгради живот, а всеки кредит може и да унищожи този живот. A loan can destroy a life. A loan can build a life, but a loan can also destroy a life. Защо ме интересува това? Ами, по много причини ме интересува, но така е, имам контакти с банкери, общувам с банкери, участвам в банкерски срещи или срещи на хора, които са ангажирани в банкирането. Не ви говоря за България, говоря ви за международно ниво, световно ниво, Америките и съответно в един от институтите и в университетите, които се обучавам, свързани са нещата, не е съвсем едно и също, близко е, но има едно много интересно течение в банкирането, което е, да го наречем, мъдро и състрадателно банкиране. Тоест, представете си, че има някакви добронамерени хора, може би са ляво ориентирани, може би работят с много бедни хора, може би работят с закъсали общности, вероятно имат проблеми с дискриминирани, сегрегирани хора без възможности. И така, особено в североизточната част на Америка, не знам дали знаете, но аз преди няколко години научих, че дори само в рамките на Нью-Йорк се говори, има общности, не един човек, има общности, които в крайна сметка над 100 и не се шегувам, не преувеличавам, над 100 и
Може би над 150 езика са говорени само в Нью-Йорк. Огромно количество от хората в Нью-Йорк не могат да говорят английски. Говоря ви за легални емигранти, дори не ви говоря за нелегалните. Огромно количество не владеят езика на поносимо ниво. И така, какво се оказва, че банкерите, някои банкери работят с това, нали, работят с такъв тип общности. И съответно имат огромен опит с различни общини, естествено с различни групи, съсловия, както искате, квартали, градове, под части на един град или градове в града, както искате. Това не е толкова важно. Още веднъж, тези хора имат опит и някаква част от тях ги е грижа. Не знам дали е преструвка, не знам дали е гузна съвест, не знам дали са твърде много грехове, каквото искате. Може би се опитват пък да влязат в една нова поредица, но доколкото ги видях тези, с които работих, тях наистина ги интересува. Най-малкото го имат предвид. И имам шанса да познавам и хора с пари в България, които се занимават с банкиране и са се занимавали с банкиране и им пука. Много малко са хората, които им пука, но нека да вземем съвета, нека да приемем помощта или добронамереността на тези, на които им пука. Естествено, че има хора, които са безсъвестни, просто дават пари, има хора, които гледат себе си, гледат си кариерата, гледат си бизнеса, гледат си инвестициите. За огромна част от хората, които финансират или така наречените финансисти, единственото, което има значение е техния интерес и числата. Числата и техния интерес, както искате. Но има една немалка или малка група, зависи от къде го гледате, които са загрижени. Ако щете, в крайна сметка, ако го закъса обществото или ако го закъсат клиентите им, и те го закъсват там по редицата. Може да е много по-късно. Но го закъсват. Нали? Някои от вас си спомнят 2008 година, някои от вас са загубили много пари 2008 година. Аз загубих много пари 2008 и загубих много пари и на семейството си, не само на себе си. И така, въпросите, двата най-важни въпроса, които си задавате преди да теглите кредит. Изграждам ли? Това е единия. И под въпроса е какво изграждам? Някои казват ми, например, изграждам дом или изграждам си бизнеса. Сигурен ли си? Сигурен ли си? Наистина, сериозно казвам, ако трябва натиснете паузата, но запишете си на лист този въпрос, запишете си го в една тетрадка. Какво изграждам? Това, за което ще взема парите. Сигурен ли съм, че е това? Някои имат отговор. Еми аз, понеже ще направя това, имам планове, имам намерения, имам цели. Защо теглиш заем, а не разполагаш тези пари, е много добър подвъпрос. И така, какво руша? Какво руша е втория въпрос? Какво руша? Вижте колко интересно. Изграждам ли или руша? Знаете ли, представете си, че тези двамата банкери, с които започнах, ни дават кредита на нас. 100 000 примерно искаме и аре не шак толкова, аре да са 50. Значи, те двамата ще проведат този разговор. Нали? Представете си, че те ни дават парите и ние с вас искаме пари или вие искате пари. Въпросът, този човек изгражда ли или руши? Как мислиш? Той ще разруши живота си, защото такива идват много. Нали? На ден по 100 човека се опитва да теглят кредит, например. Окей, в този клон. Представете си. Голям градски клон. Чудесно. 100 човека се опитват да вземат кредит. Ние с вас, ако не сме помислили, тези хора го мислят. Тези хора имат съвест. Много хора, работещи в банковия сектор или в отдаващия кредит и сектор, нямат съвест. Не ги интересува. Те искат да си платят техния бензин, техния найем или тяхната ипотека. Но въпрос, ако им пукаше на нашите банкери, те щяха да водят такъв разговор помежду си. Ако имаме добронамерен човек, някакъв вид старши, той също. Ваш възрастен родина или опитен човек с пари би ви задал в същия въпрос. Сигурен ли си, моето момче? Или сигурен ли си, моето момиче, че наистина? Не знаете, особено възрастните, те така ще ти кажат. Ти можеш си вече на 60, те ще ти кажат, моето момче, моето момиче. Окей, особено ако ви е близък, но нали? Има едно такова покровителствено отношение. Сигурен ли си, че няма да разрушиш?
И всеки от нас има опит, естествено, с приятели, с роднини. Със сигурност имате малки... Познавате хора от следващите поколения, от тези, които сега са тинейджери. Нали знаете техния дежурен отговор кой е? Нали знаете вечния им отговор кой е? Нищо. Какво изграждаш? Нищо. Какво рушиш? Нищо. Какво правиш? Нищо. Нали? Значи, има още едно, освен нищо, има и не знам. Това е другия дежурен отговор. Нищо и не знам съдбата. Какво правиш? Не знам. Нали? Какво стана с контролното? Не знам. Какво ще стане следи, кое си? Не знам. Какво стана с дрехите? Не знам. Кога ще излизаш? Не знам. Колко пари ти трябва? Не знам. Може би аз познавам съвсем други хора, но... Така, нищо и не знам. Повечето от нас това има отговора. Какво рушиш? Нищо не руша. Какво градиш? Не знам. Ето ви комбинации. Вие ще си отговорите сами. Хората в живота ви на бас, че не знаят какво правят. Огромна група от хора просто искат да постигнат целта си. Ние кърпим дупки. Аз мога да ви кажа, когато аз теглех кредити, единственото, което ме интересуваше е просто трябва ми парите, бе, не ме занимавай. Тоест, всеки, който ме занимава с нещо, просто ми губи времето. Ама за какво ти е, бе, човек? Това е като в училище. Като в училище, рето, дай ми да препиша, не ме занимай с аз друго, нали? Да, ама като препишеш какво? Абе, да минава, нали, смисъл, после продължава. Като не взема от тебе, ще взема от някой друг. От някого друго, да? Това е. Значи, повечето хора просто им трябват парите. И на тебе ти трябват парите, на нас. Ами, защото така, нали, трябва да отидем да живеем някъде или трябва, тук ще ни трябва за една нова сделка. Човек, нещо не е ред. Помисли по този въпрос. И айде пак да се върнем на нашите банкери. Тези добронамерените банкери, на които им пука за нас. Дори когато на нас не ни пука, не само за тях, на нас не ни пука, какво ще стане с нас? Но ето ти въпроса, този руши или гради? Защото те си говорят помежду си, нали? Внимавай, защото какво знае един банкер с морал? Един банкер с морал или морален човек, който приема вашата молба за кредит или ви разглежда кандидатурата или ако има някакъв съвет. Но ако тези хора са морални, един или някой, няма значение съвета, те ще кажат, аз няма да му дам пари, защото този човек, ние ще намерим начин да му дадем парите, но той няма да може да ги върне. И така, както го гледам, този човек няма да се справи. И мога да ви кажа, особено хората с съвест и хората, които имат опит, те знаят дали ще върнеш парите или не. Те знаят дали ти тръгваш по надолничето или се качваш нагоре. Има си хора, които разбират. Нали? Както има продуценти, хора, които знаят дали даден талант ще изгрее, дали ще се развие или не. Те виждат потенциал. Има хора, които много добре знаят за какво си там. Ти просто се опитваш да закърпиш положението или просто се опитваш да го закъсаш, ама да яката. Нали? И затова има морални хора, които могат да ти помогнат, но няма да ти помогнат, защото това, че те ще ти помогнат сега, означава, че ще ти съсипят живота после. Но искате ли на нас да ни показа нас самите, а не само на... Много рядко е да те срещне някой, нали, да ти попреши, да ти кажеш, ти не ми даваш, точно както един родител не дава. Ти не ми разрешаваш, знаеш и къв си, а па знаеш и не, кой си родителите, всичко му дават. И ти каже, да, ама аз те разрушавам. Аз хубаво ще ти кажа да или хубаво ще ти дам това, което ти искаш, ама нали знаеш, че това ще те разруши или ще ти унищожи живота. Моя отговорност е. Между другото, ето това е. Банкерите и шефовете, ако са с морал, с съвест, с духовно образование, ако са религиозни, тези хора ще бъдат като родители. Те ще се грижат за тебе и няма да ти дадат да си съсипеш живота. Защото ти кажеш, бе, дай ми парите да излизам. Нали? Аз съм бил в тази позиция и знам за какво става въпрос. Хайде да ни пука. И затова ви казах, много е важно... Погледнете хората около вас. Дали ще е съпруга ви, дали ще е партньора ви, дали ще са децата. Някой се готви да вземе кредит. Кредитите вече са част от живота ли? Не. Нова карта, бяла карта, черна карта, нова карта с нови възможности, събира и точки за това, за онова, нова ипотека, нов апартамент, бум на пазара на имоти, на плевни. Остави това. Нещо става и не забравяй, че това е сериозен ангажимент. Ти можеш ли да изпълниш този сериозен ангажимент? Това е един от въпросите, свързан с тези два главни въпроса. Как си с ангажиментите? Примерно, как си с диетите? Как си с отслабването? Как си с спазването на режим? Как си с ненарушаването на обещанията? Повечето от нас никак не сме. Значи ние не можем за дребни неща да се оправим, не можем да си оправим режима на деня, не можем да си оправим дисциплината, но ще плащаме на банката.
Ами ние даваме живота на, на банката практически на някакво ниво. Или пък на тези, които ни финансират. Има много по-лоши варианти от банката. Има хора, които дават живота си в ръцете на хора. Всъщност, ти готов ли си всичко в живота ти да отиде в ръцете на, на банката или на този, който ти дава пари? Много е страшно положението и е много отдавна страшно. Айде малко да си удариш време и да ти пропука. И така, какво казват хората, които са на принципа или-или? Виж какво. Или рушиш, или градиш. Ако не знаеш какво градиш, значи рушиш. Просто не знаеш. Том не знаеш, значи рушиш. И предстои да разрушиш. Е, аз няма да ти бъда помощник, аз няма да ти бъда съучастник. Ти си руши, аз не участвам. Ходи някъде друга да се рушиш, но моя съвет е помисли, преразгледай си нещата, не бързай. Ако трябва, не взимай този кредит. Ама ние ще строим. Или ама ние ще си купуваме апартамент, ама ние ще се женим. Не ме интересува какво ще правите. Дай си време, не прави нищо и се займи с себе си. Займи се с живота си. Те, които се опитват да си спасяват бизнеса. Ако този бизнес не върви и ако постоянно го закъсва или просто от буксуване в буксуване влиза, сигурен си, че нещо не трябва да промениш. Защото истината е, че нещо трябва да промениш. И това е най-главният въпрос. Какво трябва да променя в живота си? Нещо трябва да промениш за всеки от нас. Аз редовно си задавам тези въпроси преди голяма стъпка. Нали, това са финансови отношения. Нормално е да работим с кредити и все пак. Или с парични потоци и все пак. Това са универсални въпроси. Какво можеш да разрушиш? Хайде да не ви държа вечно на, на линията. И, да ви кажа, какво можеш да разрушиш? Ами, можеш да разрушиш семейството си. Можеш да разрушиш здравето си. Можеш да разрушиш спокойствието си. Можеш да разрушиш съня си или съвестта си. Нали, съня. Спиш ли спокойно, казва някой. Ами не спя спокойно. Що не спиш? Ми, защото съм го закъсал. Ето го. И така, ето ви. Давам ли си сметка, че всъщност руша? Щом нямаш план, значи планираш да разрушиш. Ще разрушиш с действия и бездействия. Или с необмислени действия. Ама аре стига, че ми е спешно. Забранил съм коментарите. Значи, ето го. Какво мога да разруша? Дайте си отговори. Напишете какво мога да разруша. Може да разрушиш, например, може да разрушиш брака си. Понеже много ще работиш, може да разрушиш брака си. Практически може да разрушиш и собствения си бизнес. Може да разрушиш отношенията си. Отношенията с партньора си. Може да разрушиш отношенията с децата си. Може да разрушиш отношенията с родителите си. Можеш да разтуриш приятелства, можеш да разтуриш съдружия, защото вече имаш преса. Трябва да връщаш едни пари. Просто лихвата работи срещу теб, пазара работи срещу теб. Сложната лихва ще те смаже. Тя затова е сложна лихва. Не е затова сложна лихва, както и да е. Окей, големия лош свят, голямата лоша банка, голямата лоша лихва. Значи, може да си разрушиш здравето. Има хора, които непрекъснато рискуват здравето си. Не се хранят правилно, не се хранят на време, не си лягат на време, не си лягат както трябва, не си лягат в нужното състояние, не поддържат нужната хигиена, развалят си хигиената, режима, ставането сутринта, развалят си характера, развалят си навиците. Ето ви го. И не забравяйте, че вие не рушите просто настоящето си, вие рушите бъдещето си. Вие най-вероятно ще имате страшно много пропуснати ползи. Оценихте ли го? Еми добре, няма да взимам пари. Не е въпросът да не взимаш пари, въпросът е да се събудиш и въпросът е да си дадеш сметка. Минало съм оттам, може би няколко пъти, нали, пълен провал. И така, ако не планирам да изграждам, най-вероятно и без да планирам, ще се разруша. Както казват ни мои треньори, виж какво, живота ще те бие и нищо да не правиш. Ако се пробваш да играеш срещу живота, т.е. говорим за спорт, ако се пробваш срещу живота да играеш с едно матч, поне ще се постараеш, нали? Но не забравяй, че живота ще бие. Дали ще играеш или няма да играеш, дали ще се готвиш за този матч, дали ще тренираш, дали ще си оправиш примерно режима на деня, дали ще си оправиш фигурата, дали ще си оправиш яденето. Както искаш, но живота така иначе ще е бил при всички положения. Пробвай да направиш нещо повече. Това е.
значи имаш ли план Б? Защото най-вероятно ще ти се наложи да минеш към план Б. Аз, примерно, от заплата, аз от този бизнес, аз от тук ще закрепя там. Имаме едни приятели, които казват, ако може нещо да се обърка, то ще се обърка. Така че изобщо не си мисли за плана. Най-вероятно отиваш от план Б нататък. Зная, че мога да говоря много повече, но не искам да злоупотребявам с вашето търпение, доверие и с времето ви най-вече. Това е. Мислете, най-вероятно ще ми се наложи да правя и други такива записи, ако и този стане световно неуспешен. Но да, може двама души да го чуят, но ще си е струвало. Да? И един от тия двама или познат на един от тия двама може пък да реши да така натисне паузата преди да затъне за пореден път. Нали? Какъв ми е опита? До сега, ако имам лош опит, кое ме кара да смятам, че... Ама този път, че е различно. Да, те и други зависими така говорят. За да можеш да изплащаш един кредит, за да можеш да издържаш един бизнес, както и семейство, трябва ти качества и трябва ти умения. С това завършвам. Така че големите въпроси са какви качества трябва да развивам и какви умения имам да развивам. Тоест, трябва да се здобия с някои умения, вече ги имате, окей, но трябва да ги развиете, защото не са добре развити. Други умения изобщо никога не сте знаели, че ви трябват, а много ви трябват. И така, двамата банкери, които си говорят в наша полза, не измислица тази история, тя е много сериозна. Аз продължавам с това образование за възрастни, практически образование до живот. И да, уча при тези банкери и да, на част от банкерското съсловие му пука, да, част от модерното банкерско съсловие има морал, има вяра, има религия, има религиозни, духовни хора, да, на тях им пука за обществото, да, на тях им пука за нас. Нека и на нас да започне да ни пука за обществото или поне да почне да ни пука за нас. Така че, още веднъж, дайте си време, разпишете си въпросите, напишете си отговорите. Ако има хора около вас, погледайте се преди да предприемат следващите действия или вече са в процедура. Много е хубаво да си направят сметката. Не е твърде късно, но когато някой им каже да, идват следващите 20 години. Ей ги къде са? 20-30 години. Така че, ако искате, предайте нататък, ако не, просто проведете разговорите. Или ако другите не съдействат, дайте си няколко отговора от тяхно име. Вие ги познавате на някакво ниво. Най-малкото не им бъдете подкрепа в следващата грешка. Въпросите, осъзнаването, паузирането, осъзнато, те спасяват. Спасяват от поредната грешка, поредната катастрофа. И нека да спрем разрухата. Да? Име да градим.